Здравейте, аз съм Васето БГ. Това е деня. Още където пътувам за Германия. Както казах, всъщност не съм казвал. Пътувам за Германия. Ще ходя в Ахени. Това е гарата. Не знам колко ще се види. Ето я. Не много ми прилича на гара Искър, София. По-скоро Искърско шосе. Хора, ще видите втори ден, където вече ще съм при брат ни и ще видите обстановката и така. Това е втори ден. Вече сме в къщата. Както виждате, в кухнята сме. Защо брат ни не иска да се покаже? Не знам, защо. Така. Това е кухнята. Ако чувате някакъв страничен звук, той е от нямната. Няма какво да погледя сега, защото цял ден седях тук и не ми беше добре. Ето я кухнята. Може би утре ще се покаже брат ми, но ще направим още един клип. Той ще остане в изненада. Така. Ето, вижте и масата. Така. Сега се прехвърляме на моста, който е навънка. Да. Ето, виждате го моста. На него има релси и минава влак. Той мисля, че е за Берлин, аз пък Белгия, или за Холандия, не знам точно. Хора, всъщност ще покажа коридора. И това коридора. Това е туалетната, няма да я показвам. Това е... Чакайте, извинявам се, че не ми виждате ръката. Някакъв кирен. Вижте. Тук няма лампа. Тъмно. И тук. Да, тъмно. Така. И другите две стаи са това. В едната е брат ми, той тук учи. Въобще целият Ахен е за университета, т.е. има то не е университет, както Софийски университет. Те са поне 5 сгради. Утре може би ще ги видите. Ще се видим следващия ден. Чао за сега. Така, хора, това е ден трети и сега отиваме към центъра. Вече ми омръзна. Този клип го снимам вече сигурно за трети път. И така. Сега ще видите. Но ще завърна клипа, така че не свързвайте се.
И да, хора, тук сме на центъра. Мисля, че ми харесва доста тази църква, която виждате на фона. И ще се видим следващия ден. Чао за сега! Видях хора, това е четвърти ден. Да, четвърти. Тук много силно почна да вали дъжд. Сега сме в Холандия. И тук има малки улички. Това е специалното. Ще има интересни сгради. Има някаква река. Сега отивам за нея. Сега ще видите след малко. Здравейте хора, това е ден 6. Та горе някакво слънце, виждате. Вече се прибираме към България, да знаете. И ще се видим във влака. Ще положа влака и някакви кадри ще направя от потънуването. И така, ще пътувам с влак, защото трябва да се пътува до Дортмунд с влак и след това с самолет. И да, ще се видим когато се видим. Ако не за вас ще е светлалка, за мен. Така хора, в влака сме. Влака не е кой знае какъв, но като нашия български е, все ще го видите. Така, ето, вижте. Доста е голямо. Ето сега видите. И така, и ще се видим утре, ден себе. Аз ще пътувам с самолет към България. Да. Ще се видим тогава. И да хора, това е ден 8. Вече съм на летището и сега ще ви кажа колко е часа, ще ви покажа по-скоро. И да, ето, на колко ще се види. Дали се вижда? Да, вижда се. 5 часа. Аз не съм спал от 14 часа, хора. И супер ми се спи. Но ще издържа. Мога да кажа, че не ми се спи всъщност толкова много. Някой знае електричеството тук. По-малко от България. То в България има терминал 1 и 2, ако не знаете. Насладете се и на този ден. И не забравяйте да дадете лайк на клипа и споделяйте с приятели. И ще се видим следващия клип.